и вършеше големи знамения, дотам, щото да направи и огън да излиза от небето на земята пред човеците. Докато Божиите люде се приближават към опасностите на последните дни, Сатана се съветва горещо с ангелите си за най-успешния план да победи тяхната вяра. Той вижда, че популярните църкви вече са приспани от неговата измамна сила. Затова Сатана нарежда на ангелите си да поставят примките си особено край онези, които бдят и очакват второто пришествие на Христос и които се стараят да пазят всички Божии заповеди. И разлюти се змеят против жената и отиде да води война с останалите от семето й, които пазят Божиите заповеди и имат свидетелството на Исуса Христа. Библията ни предупреждава, че Сатана действа със знамения и лъжливи чудеса, които ще продължи да върши до приключването на благодатното време и завръщането на нашия Господ Исус Христос. Тези знамения и чудеса той посочва като тъй наречени доказателства, че той е ангел на светлината, а не на тъмнината. Тогава онези, които не са основани в истината на Божието Слово, ще бъдат постигнати от измамите на Сатана. Той ще се опита да измами, ако е възможно, даже и избраните. Ще заяви, че е Христос, като ще се престори на великия медико-мисионер. А както се потвърждава в Откровение 13.13, той ще направи така, че дори огън да слезе от небето пред човеците, с цел да покаже, че е Бог. Защото такива човеци са лъжеапостоли, лукави работници, които се преправят на Христови апостоли. И не е чудно, защото сам Сатана се преправя на светъл ангел. Тъй, че не е голямо нещо, ако и неговите служители се преправят на служители на правдата, но тяхната сетнина ще бъде според делата им. Сатана има своя армия от лъжеучители, не само в падналите църкви, които държат хората в примката му. Той изпраща лъжеучителите си и сред Божия народ на остатъка, за да ги подведе да се отвърнат от Божията истина и да ги подготви за последните си смъртоносни измами. Именно фалшивите чудеса на дявола ще запленят света по особен начин, като той ще направи даже и огън да слезе от небето пред човеците. Той ще върши чудеса и тази удивителна, чудотворна сила ще обхване целия свят. Някои ще бъдат съблазнени да приемат тези знамения като идващи от Бога. Болни ще бъдат лекувани пред нас и пред погледа ни ще бъдат извършени големи чудеса. Толкова голяма група хора днес са движени от чувства. Те основават вярата си на знамения и чудеса, а не на едно, така казва Господ. Самият Исус каза, че зъл и прелюбодеен род иска знамение. Причината за това е, че вярата ни трябва да се основава първо и преди всичко на Божието Слово. Понеже, както знаем, Сатана също може да извършва големи знамения и чудеса. Подготвени ли сме за изпитанието, което ни очаква, когато лъжливите чудеса на Сатана бъдат изявени по-пълно? Предали ли сме се всецяло на Исус Христос и Неговата истина? И с всичката измама на неправдата, между ония, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. И затова Бог праща заблуда да действа между тях, за да повярват лъжа, та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали истината, а са имали благоволение към неправдата. А Духът изрично казва, че в послешните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите, ще си натрупат учители по своите страсти и като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Чрез отдалечаване от ясните предписания и заповеди на Бога и вслушване в басни, умовете на мнозина биват подготвени да приемат тези лъжливи чудеса от Сатана. Сега трябва всички ние да се стремим да се въоръжим за борбата, в която скоро трябва да вземем участие. Вяра в Божието Слово, изучавано с молитва и прилагано на практика, ще бъде нашият щит от силата на Сатана и ще ни направи победители чрез Христовата кръв. Търсете в закона и в свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма видело в тях. В тези последни дни Божиите люде няма да намерят безопасност в чудеса,
понеже Сатана също ще върши чудеса, за да изглежда благочестив. Не, в последните дни трябва да застанем на основата на сигурното, живо слово. Застанете върху едно писано е. Само като положим основата си на Божието Слово, ще имаме безопасност в последните дни.